Обични господа отци, представители на монашеството, братя и сестри, чада на Варненската великопреславска епархия. Христос се ражда, славете! Христос от небесата, посрещайте! Христос на земята, възвеселете се! Възпейте Господу цяла земя и нека двете заедно да река да се веселят небесата и да тържествува земята, както за небесния, така и за земния. Христос в плът, с трепет и радост веселете се, с трепет заради греха, с радост заради надеждата. С тези думи започнал своята рождественска проповед свети Григорий Богослов и от този момент в продължение на 17 столетия те звучат в нашето църковно богослужение, поставяйки пред нас следните въпроси: в какво се състои значението на Рождество Христово за всеки от нас? Как можем да срещнем Христос, идващ от небесата? Как можем да прославим Христа със своя живот? Отново духовният зор на християнина се обръща към събитието Рождество Христово. Отново заедно с пастирите ние влизаме в сиянието на славата Господня и чуваме вече не от ангела, но от Святата Църква глас: «Днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ». Църквата Христова повтаря песента, която тогава пел ангелския хор: «Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение». Отново заедно с източните мъдреци ние пътешестваме с звездата към Витлеем и принасяме на родилия се благомладенец златото на любовта, ливана на молитвата и смирната на състраданието. Той ще спаси народа си от греховете му. Тези слова изразяват целта на рождението на Сина Божия на земята. Родилият се Христос срещнал на земята не само любещата го майка, пречистата Дева Мария, и не само благоговеещия пред него ним баща Йосиф, обручника на Пресветата Дева, и не само поклонилите му се пастири и стремящите се към него здорове източни мъдреци, но той и милосърдният и любещият срещнал също така и злобата на цар Ирод, който не се спрял пред нищо, за да пролее кръвта на множество младенци. Благомладенецът срещнал убийството. Той веднага усетил противопоставящия се на него човешки грях. И ето, за да бъде спасен човекът, прибягваш към Христос, се родил на земята Синът Божий. Къде е този грях? Ние ще го намерим вътре в себе си и ще забележим, че той ни мъчи и се стреми да ни пороби. Той постоянно противоречи на дарувания ни от Бога разум. Грехът прави нас нещастни, даже и при пълно външно доволство и благополучие. И сами ние не можем да избягаме от него нито в друг град, нито в друга земя. Но обръщайки се към Христос, ние се освобождаваме от робството на греха, получаваме свобода, духовна радост и веселие. Христос ни спасява от нашите грехове. Къде още ние ще намерим греха? Там, където, излизайки от пределите на човешката личност, грехът нарушава мирния обществен живот. Днес ние живеем между две водещи се войни. Сянката от ужаса на войната е надвиснала над човечеството. Гордостта със своите две дъщери, завистта и злобата, са достигнали голяма широта сред човешкото общество. Егоизмът до голяма степен е завоювал човешката душа. Днес повече от всякога ние трябва да съединим любовта към Господа със строгостта към самите себе си. Ние сме длъжни с Божията благодатна помощ да се борим с греха. Това е наш дълг и ще молим Бог да ни помогне в изпълнението му. Свети Григорий Богослов назовава боговъплъщението второ творение, когато Бог отново твори човека, възприемайки за себе си човешка плът. Второ общение между човека и Бога. Несътворимият се сътворява, необятният се помества посредством умната душа,
ходатайница между божествеността и плътската дебелина. И богатеещия обеднява. Обеднява заради мен по-човешки, та аз като него да се обожествя. Какво е богатството на благостта? Какво е за мен това тайнство? Получих подобо личие и не го съхраних. Приобщи се към моята плът, та и образа да спаси, и плътта да обесмърти. Второ общува общение много по-преславно от първото. Във въплъщението на словото проистича по израза на Стия Ефрем Сирин обмен между Бога и човека. Бог възприема от нас човешка природа, а на нас дарува своето божество. Чрез въплъщението на словото се осъществява обожението на човека. Затова именно в Рождеството Христово се осъществява всецялото обновление на човешкото естество. Не само в това единствено Рождество, което е станало преди повече от 2000 години назад във Витлеем, но и в това рождение на Христос, което отново и отново проистича в нашите души, защото душата на човека, това са скотските ясли, които Бог прави вместилище на своето божество и свой храм. Обични в Господа, братя и сестри, чада на Варненската и Великопреславска епархия. Ние тайнствено се срещаме с Христос в молитвата, когато осъзнаваме, че нашата молитва е приятна и чута, че Бог е дошъл и се е вселил в нас и ни е изпълнил със своето живоносно присъствие. Ние срещаме Христос в Святата Евхаристия, когато, причастявайки се с тялото и кръвта Христови, усещаме, че нашето тяло е пронизано от Неговата божествена енергия и в нашите вени тече кръвта на Бога. Ние срещаме Христос в другите таинства на църквата, когато чрез съприкосновението с Него се обновяваме и оживотворяваме за вечен живот. Ние срещаме Христос в нашите ближни, когато човекът ни се разкрива пред нас и когато ние надникваме в Неговата съкровенна дълбочина, където сияе образът Божий. Ние срещаме Христос в нашия всекидневен живот, когато сред многото шум чуем Неговия призивен глас и когато усетим Неговото и явно, и внезапно вмешателство в хода на историята. Именно така, внезапно и неочаквано, се е намесил Бог в живота на човечеството 21 века назад, когато със своето рождество е променил целия ход на историята. Именно така Господ се ражда отново и отново в душите на хиляди човеци и ги променя и преобразява целия им живот, прави ги от невярващи вярващи, от грешници светии, от загиващи спасяващи се. Пожелаваме все сърдечно и искрено непоклатимо здраве на Негово Светейшество Българския патриарх и Софийски митрополит Неофит, както и на всички наши православни архиереи, митрополити и епископи. Поздравяваме искрено си честния клир на Варненската и Великопреславска епархия и цялото християнско изпълнение, молитвани им дълголетие и крепки духовни сили. Отправяме молитва към родилия се Богочовек, Агнецо Божи, вземи тежкото ни греховно бреме и понеже си милостив, помилвай ни. Възобнови отново с седействащата Твоя благодат разваления ни храм, очисти го с невеществения Твой огън, сърце чисто създай в мене Боже и правия дух обнови вътре в мене. И тъй дойди и се всели в нас. Ти единствен царство е в нас и над нас с Отца и Пресветия Твой дух и не допускай никого да ни владее. Тогава и ние с радост и веселие ще възкликнем: намерихме Месия, което значи Христос. Нека празникът Рождество Христово стане празник на рождението на Христос в нашите души и наше възраждане в Христа. Да утихнем за света, за да може в нашите души да се роди Божието Слово и да ни изпълни с божествена светлина и святост. Амин. Честито Рождество Христово, честита новата 2024 година. Амин.